Над 56 000 европейци имат нужда от присаждане на орган или тъкан. У нас животоспасяващи трансплантации чакат близо 870 души. В столичния парк Зимов днес беше отбелязан Европейския ден на донорството. Над 800 души у нас чакат за трансплантация на бъбрек. Евгения е една от тях. Сложната операция е нейният шанс за по-добър живот. Имам проблеми от самото раждане, бъбречни, и съм била много малка на 14 години, когато ми е правена. Аз имам вече трансплантация. Донор е баща ми, който бъбрек трансплантиран издържа, така да се каже, 20 години. След прекаран грип, състоянието й се влошава и от началото на годината е на диализа. Най-много й тежи, че е прикована за апарата 3 пъти в седмицата по 4 часа. Аз вече имам писмо от Агенцията по трансплантации, която ме уведомява, че съм включена в листа на чакащите и чакам подходящия донор. В България имаме добри правила и практики за донорство. Според професор Милан Миланов, който днес беше награден за принос в тази област, проблемът е в отношението на хората. Това обаче е израз на апатията, омерзението, натиска върху обществото, създаването на тази нетърпима обстановка на това всеки да мрази всеки да е виновен, всеки да изпитва недоверие към всеки. Според него сме далеч от нивата на трансплантации, достигнати преди 13-14 години. 84 за 14 месеца. Трансплантациите от трупен донор от началото на годината са между 8 и 12. Моето послание е да има още такива хора, които да даряват органи, и за да може да живеят повече деца и възрастни с проблеми. От 12 години и половина Стефан е с присъден черен дроб. В Европейския ден на донорството той посади роза в памет на последните донори през тази година.